Здравейте на всички! Днес ще се потопим в нещо, което засяга всеки бизнес и потребител, независимо дали купувате, продавате или произвеждате стоки. Ще говорим за ДДС – данък върху добавената стойност. Какво е това, защо го плащаме и как влияе както на вашия бизнес, така и на ежедневните ви покупки? Нека го разясним. ДДС е данък, който се добавя на всеки етап от жизнения цикъл на продукта, от производството до продажбата. Независимо дали сте производител, търговец на дребно или клиент, ДДС играе роля в крайната цена на продукта. Ето как работи. Представете си, че сте производител. Купувате суровини, за да създадете своя продукт. На този етап плащате ДДС върху тези материали. Да кажем, че сте платили $100 за материали, а ставката на ДДС е 20%. Ще платите общо $120, като $20 са ДДС. Когато продавате готовия продукт на търговец на дребно, начислявате ДДС върху продажната цена. Да предположим, че продавате продукта за $200. Добавяте 20% ДДС, така че търговецът на дребно ви плаща $240. Събрали сте $40 ДДС, но не забравяйте, че вече сте платили $20 ДДС при закупуването на материалите. Можете да приспаднете тези $20 от $40, които сте събрали, което означава, че ще платите $20 на правителството. Търговецът на дребно от своя страна продава продукта на клиента, отново добавяйки ДДС. Ако търговецът продава продукта за $300, добавя 20% ДДС, което прави крайната цена $360. Той е събрал $60 ДДС, но може да приспадне $40, които е платил на вас производителя. Така че ще плати $20 на правителството. Всеки бизнес обикновено може да възстанови ДДС, който е платил, което означава, че крайната сума на ДДС основно се заплаща от крайния потребител. Сега нека поговорим за продажбата в чужбина. Ако продавате продукти в друга държава, ДДС работи по различен начин. Когато изнасяте стоки в държава извън вашата, обикновено не начислявате ДДС върху тези продажби. Това е така, защото продуктът се консумира в друга държава и ДДС ще бъде начислен от страната на местоназначение, когато продуктът бъде продаден там. Например, ако сте в Европейския съюз и продавате стоки на клиент в Съединените щати, не добавяте ДДС към фактурата си. Въпреки това, ако продавате на друга страна от ЕС, може да начислите ДДС в зависимост от това дали купувачът е бизнес или физическо лице. Ако вашият клиент е бизнес в друга държава от ЕС и ви предостави валиден ДДС номер, можете да продадете стоките с нулева ставка на ДДС. Купувачът след това ще отчете ДДС в своята страна. Но ако вашият клиент е физическо лице, обикновено ще трябва да начислите ДДС по вашата местна ставка. Това означава, че ако продавате от Германия, например, и вашият клиент е във Франция, ще начислите немския ДДС върху тази продажба. Това е така, защото продуктът се счита за консумиран във вашата държава на произход и следователно се прилага местният ДДС. Въпреки това, има важно изключение от това правило. Ако продажбите ви на физически лица в друга държава от ЕС надхвърлят определен праг, който може да варира в зависимост от държавата, може да се наложи да се регистрирате за ДДС в тази държава и да начислявате тяхната местна ставка на ДДС. Това може да добави сложност към вашите бизнес операции, тъй като ще трябва да следите множество ДДС регистрации и ставки. Но от положителната страна, това също означава, че ДДС, който начислявате, е по-тясно свързан с местните данъчни очаквания на вашите клиенти. За бизнеса това означава проследяване не само на вътрешни, но и на международни продажби. Трябва да знаете кога да начислявате ДДС, кога можете да приложите нулева ставка върху продажбите си и как да отчитате ДДС в отчетите си. Важно е да сте в крак с тези правила, за да избегнете глоби и да осигурите гладкото функциониране на вашия бизнес. А за потребителите? Вие сте тези, които в крайна сметка плащат ДДС. Той е включен в цената на почти всичко, което купувате, от хранителни стоки до технологични джаджи. Но има една уловка. Ставката на ДДС може да варира в зависимост от това какво купувате и откъде го купувате. В някои страни основни стоки, като храна и детски дрехи, може да имат намалена ставка на ДДС или дори да бъдат освободени от ДДС. Но за повечето стоки и услуги ДДС е значителна част от цената. Защо имаме ДДС?
Това е начин правителствата да събират приходи, без директно да облагат доходите. Това е данък с широка основа, който гарантира, че всеки допринася и е един от най-разпространените данъци в света. Правителствата разчитат на ДДС, защото е сравнително ефективен за събиране и осигурява стабилен поток от приходи. Така че, независимо дали управлявате бизнес или просто пазарувате, разбирането на ДДС може да ви помогне да управлявате разходите си и да вземате по-добри финансови решения. А за предприемачите, следенето на вашите ДДС задължения е от съществено значение за поддържане на бизнеса ви, съобразен с законодателството и за избягване на неочаквани изненади. Това беше кратък преглед на ДДС. Ако това ви е било полезно, не забравяйте да харесате, споделите и да се абонирате за още бизнес съвети и прозрения. Ще се видим следващия път.